Започнахме веднага след промените 89-та година, когато решихме да правим семейен бизнес с моя баща, който регистрира фирма, която носи името Квят, през 91-та година. Така се разви всичко до ежегодни посещения на световно известни оптически изложения, които са в Милано, Париж и други държави и градове. И практически до 2001 година фирма Квят, ние бяхме вносител на много известни марки, западни марки очила. Но през всичките тези години нещо ни липсваше. Оказа се, че в всички тези марки липсват модели очила, които да отговарят на вкуса, размера и желанията на българския клиент. Затова тогава вече с моята съпруга решихме да създадем наша българска марка очила. Като ние направим дизайна, ние изберем материалите, ние преценим точно стила на самите очила, качеството, използваните технологии. Първоначално, естествено, нямахме опит и това се случва и се случи с наши партньори от чужбина, от Италия, Гърция, Полша, дори от колега от бранша от Бразилия, който ни съветваше с доста налудничави идеи, но независимо от това, успяхме с тяхна помощ да придобием доста опит и след няколко години започнахме и решихме да правим всичко сами. Практически през април 2003 година излиза първата ни колекция очила, слънчеви диоптрични марки, след 2-годишна подготовка. Колекцията се състои от общо 45 модела очила. Мога да направя сравнение. Сега имаме годишно над 600 модела очила в различни цветове. Вдъхновявани още от самото начало желанието да правим модели очила по-добри във всяко едно отношение от световните марки. Това е, разбира се, много трудно, но смятам, че с много труд, с много упоритост, с много креативност успяваме и доволните клиенти и от България, и от чужбина са нашата най-голяма награда. Вдъхновявани и това да бъдем по-различни, да бъдем по-близко до изискванията, първо до българския клиент. И същевременно да реализираме своята продукция извън пределите на България. Вдъхновява ни това, че чужденци носят очила с българска марка. При тази огромна конкуренция от чужди марки и модели очила, щом успяваме да продаваме повече и повече всяка година, можем да считаме, че сме направени в правилната посока и едно такова постоянство може да ни даде шансове за развитие напред. Лично мен ме вдъхновява и това, че мога да направя очила за семейството си, за децата си, за родителите си, за всички близки и приятели и че съм убеден, това качество, комфорт и цена са значително по-изгодни в сравнение с почти всички чужди марки очила. Най-важният момент винаги е бил началото. Не трябва да се забравя откъде и как човек е тръгнал. Излизането на първата ни колекция ни отне 2 години. Днес една колекция подготвяме само за 4 месеца. Друг важен момент в развитието ни беше първото участие със собствен щанд на най-голямото
световно изложение за очила, което се провежда всяка година в Милано. Сега участваме на подобни изложения в Мюнхен, в Париж, в Москва, дори в Нью-Йорк. Стараем се като екип, всеки един наш модел да се превръща в важен момент на фирмата, за да можем да устоим на големите световни компании. Ние трябва да вникваме във всеки един детайл на нашите очила, за да бъдем успешни. Нашия екип, как практически изработваме очилата? Започваме от една скучна статистика. Какви модели очила са се продавали миналата година? Точно кой цвят се е продал по-бързо? Каква дръжка на очилата? Какви стъкла за слънчевите очила, да речем? Всички тези неща ние трябва да ги знаем, след което на базата на това, което се е продавало миналата година, се стараем да надградим новите модели, измисляме, от една страна надграждаме най-добрите стари модели от миналата година, от друга страна създаваме нови модели. Като рисуваме самите предложения, много често се допитваме до не само до нашия екип, това е основното, разбира се, но се допитваме до близки до нас клиенти, допитваме се до нашите дистрибутори в чужбина, какво при тях се харесва, какви са модните тенденции, какво миналата година според тях, с какво са имали проблеми миналата година и съответно това нещо не го слагаме в новата колекция. Разпределяме си задачите, създаваме прототип или мостра на самите очила. Тези мостри ги пробваме на всяко едно лице, на мъже, на жени, на всякаква възраст, на деца. Допитваме се също, аз лично се допитвам до моите деца, какво те искат, какви очила си представят да носят. Всички тези мостри ние ги презентираме пред наши колеги и близки приятели от бранша, след което решаваме кой модел очила ще влезне в производство за следващата година и в следващата колекция. Модата в очилата в България се променя постоянно. Ние българите пътуваме все повече, следим световните модни тенденции, имаме постоянен достъп до интернет. Благодарение на тези и на други фактори, българския клиент търси все по-нови и по-модерни модели очила. Все повече разбира кое е актуално, кое е качествено, а и нещо много важно, кое колко струва. Това също е много голямо предизвикателство и за нас, защото ние трябва постоянно да сме актуални и като дизайн, и като цветове, и като използване на най-новите материали и технологии. Смятам, че с година на година го правим все по-добре и по-добре, защото получаваме своевременна информация за нови материали, нови начини на самото сглобяване на очилата, а информацията в днешно време е изключително важно нещо.